Важно! Не прави тези 3 неща още на първа среща. Първата среща не е интервю, не е и тест. И не е моментът да показваш всичко, на което си способна. Ако искаш да дадеш шанс на истинска връзка да се роди, има няколко неща, които е по-добре да пропуснеш. Първо, не започвай с това какво не искаш. Много жени казват: не искам незрял мъж, не искам някой, който да се плаши от силна жена, но когато говориш от страх, не оставяш пространство за новото. Създава се напрежение, сякаш той трябва да се доказва, че не е онзи от твоето минало. А мъжете усещат това и често се отдръпват, дори и несъзнателно. 2. Не показвай независимостта си като броня. Аз съм самодостатъчна, не търся нищо на всяка цена. Да, силна си и това се вижда. Но когато го изтъкваш прекалено рано, може да прозвучи като защита. А истинската увереност е тиха. Тя не трябва да се обяснява. Позволи си да бъдеш силна и отворена в един и същи миг. 3. Не тествай мъжете. Понякога задаваме въпроси не от любопитство, а за да проверим дали ще издържи, или умишлено споменаваме нещо предизвикателно, за да видим как ще реагира. Но любовта не се ражда в тест, а в истинския контакт, където и ти, и той може да бъдете просто хора. Първата среща не е сцена, на която трябва да играеш и да се доказваш. Не е и битка между това какво си преживяла и какво искаш. Тя е възможност да си позволиш да присъстваш, да видиш човека от среща, без филтри, без очаквания и без сценарии. Казвам се Габриела Ценева и съм експерт по лични взаимоотношения. Ако ти е трудно в началото, ако се колебаеш между сила и уязвимост, до края на юни можеш да запишеш своята безплатна консултация при мен. Линка е в профила ми или пък можеш да ми пишеш на лично съобщение. Очаквам те!